че се вълнувам. Аз съм Цвети. Аз съм Мария. Аз съм Любов. Аз съм Зорница, музикант, композитор, вече певица, педагог по призвание. Аз съм Евгения и моят ден минава осъзнато за всяко едно нещо, което правя. Аз съм Жанета. Чувствителен емпат. Имам 3 дечица и в момента едното е бебенце и съответно аз се грижа за него вкъщи. Практикувам спорт, който харесвам. Един мой ден минава динамично, всеки е различен от предишния. В същината си е музика. Свободата да обичаш без претенции. Любовта е грижа за човека, който обичаш. Смисъл, цел, посока, прошка. Тя гради човека, а не го руши. Но може да бъде и борба за оцеляване. Ужасна болка. Не съм си помислила, че може да ми се случи на мен да попадна на втория вид любов. Някога ще попадна в ситуация, в която любовта ще ме боли толкова. Че мога да избирам ежедневно представата за човек, дори да знам, че е лъжа. Че ще бъда с човек, който ме манипулира и контролира. Че нещо подобно ми се случва. Най-трудният момент беше, когато се борех сама. Осъзнаването на истината, вината, срама. Когато се наложи да обясня на децата защо трябва да си тръгнем. Търсейки помощ по институции. Думите от страна на близките, които не помагат, са много. Ти сигурна ли си, че това наистина ти се случва? Може би преувеличаваш? Спокойно, не се тревожи, нещата ще се променят, имай търпение, не може детето ти да живее без семейство. А защо просто не си тръгнеш? Ти какво правиш там, тръгвай си веднага. Ти си го избрала, а какво ще кажат хората, ако се разведеш? Мога да изброявам до безкрай. Пробуждането дойде, когато нещата станаха непоносими. След поредния скандал и побой, детето ми беше пряк свидетел на ситуацията и осъзнах, че не може да се продължава така. Осъзнах, че аз не искам да живея такъв живот в клетка и не искам децата ми да взимат такъв пример за семейство. Тогава най-много ми помогнаха приятелите ми, които ме проверяваха всеки ден, полицията отчасти, семейството ми, спорта и разговорите ми с мен самата. Да говоря с хора, които са минали през същото нещо. Тогава най-много ми помогнаха момичетата от Импрув. Близките ми, най-близките ми, семейството ми и дори тогавашните ми работодатели. В мен се промени това, че започнах да разполагам с времето си и с свободата си и станах войник, независима, самостоятелна. Разбрах, че не всеки принц, който се появи, трябва да бъде спасяван, че аз не съм човекът, който може да промени друг човек, ако другият не иска това. Отново се почувствах силен човек, човек с надежди и мечти и преоткрих себе си, започнах да преоткривам себе си и да вярвам на себе си. Сигурна в себе си, по-силна като човек и намерих себе си, нещо, което бях изгубила. Най-много се гордея с това, че не допуснах да превърна справедливостта в отмъщение и с това, че успях да порасна бързо. Мога да бъда и самостоятелна и отстоявам границите си. Намирам сили в себе си да преодолявам трудностите, каквито и да са те. И не спирам да мечтая и да градя живота си с надежда и любов. Насилието, за съжаление, навсякъде около нас, то много често е прикрито. Никой не е застрахован. Дори най-интелигентните хора могат да попаднат в връзка с насилие, в токсични отношения. Всеки може да попадне в такава ситуация. Дори не пряко за себе си, негови близки, роднини могат да са в такава ситуация и ръка подадена в такъв момент никога не се забравя. Нашите майки, бащи, братя, сестри и като цяло това е проблем на обществото. Ако няма насилие в обществото, можем да бъдем свободни, щастливи и спокойни за бъдещето на децата си. Да се фокусираме върху по-стабилни връзки.
повярваш в себе си. Първо да се научиш да обичаш себе си и да поставяш себе си на първо място. А ако познаваш жена или мъж в подобна ситуация, просто да я питаш как е. Да даваш най-добрия пример. Да внимаваш за първите знаци, да внимаваш за червените флагчета в една връзка и да не се притесняваш да казваш не, когато не искаш да направиш нещо. Покажи, че си до нея. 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 Покажи, че си до нея.